Нищо повече. Той е един бунтар по природа и много пъти се е сблъсквал с трудности и се е борил с живота. Разбрал е неговия смисъл и това го вдъхновява и го кара да пише. Освен, че живота е една голяма борба, това, което Боби дава като смисъл на неговия живот, това е любовта. Предполагам, както за всички нас, любовта е нещото, което най-много ни вдъхновява. Повечето му стихове са написани за една негова любима, която се казва Милена и са посветени на нея. Сега, какво друго да кажем за него? Той, освен че пише страхотно, също така рисува отскоро, прави икони, които не знам, който не ги е виждал, заслужава си да ги видите. Сега ще имаме една кратка програма, в която ще чуете повече от стиховете, които са публикувани в тази наша стихосбирка днес. И това са двама приятели, които ще се погрижат за музикалния съпровод. Любо на китарата и Стоян Чубанов, който е актьор и поет, който ще изпълни подбрани стихове тук. Ще бъдат на фона на музика, така че насладете се на виното, отпуснете се, започва любовната ни вечер. Аз горя. Изгарям от огъня на любовта. Въглен съм. Сега. И какво от това, щом сърцето ми изгаря? Когато очите ти видят толкова прекрасни са. Виждам ги сега. Гледат ме с погледа на любовта. Аз горя. Защото истинска е любовта към теб. Радост ми носи в деня, като светъл силует е тя. И когато си до мен, аз горя с пламъка на любовта. Жива факта съм сега. Аз горя. Целия ще се взревя. Обичам те, аз цялата си душа. Аз горя. Любовта ми усещаш ли я навсякъде около теб? Всяко твое вдишване във вените ти се влива и като жива вода те прави красива. Защото от истински неща е любовта. Шепа вода от дива река, цвят от най-красивата роза на света, късче синьо небе, северно сияние,
слънчеви лъчи, лунни мечти и полет на морски бриз. От всичко това сътворена е любовта ми, затова навсякъде е тя. Ще чуваш моите мили думи в песните на птиците. През пролетта, а щурчета и светулки ще ти показват пътя към мен, за да усетиш отново любовта. Есенни листа ще покриват твоята коса. Красива е тя, защото е усетила любовта. И през зимата, когато снегът вали, ще усещаш моите ласки, всяка една снежинка ти. Усещаш ли любовта ми върху теб? Вали, вали, вали. Ти знаеш ли колко много те обичам, в теб се вличам, името ти на сън изричам. И после тичам в поле от макове, колко нощи за теб съм мечтал. Звездите на Млечния път съм борил, там си имам звезда. Твоето име носи тя. Колко пъти сърцето ми на парчета се пръсна. Едно от кристал едно. Лепил съм ги едно по едно. Безброй пъти душата ми изпепели. На пустинните ветрове безпощадно захвърлим ти. Знаеш ли, пепел от вятър да събираш, ела душата ми намери. В шепите се приеми. Ти знаеш ли? Щастливите ми мигове с теб са. Мигът, в който те видя в далечината и става светъл ден за мен. Погледите ни се срещат и ти ми се усмихваш. Слънце си за мен. Тогава усещам ударите на сърцето ми във всяка моя вена. Щастлив ме прави това. Мигът на прегръдката, който те притискам и толкова ти искам. Мигът, в който уханието ти на пролетни цветя изпълни моите сетива. О Боже, щастлив ме прави това. Мигът на целувката, тогава усещам. Вкусът ти на праскол с карамелен дъх, неописуем е той за мен. Обичам го. Щастлив ме прави това. Мигът, когато съм вътре в теб, о небеса, невероятно чувство е това. Той изпълва цялата ми душа. Няма начин да го обясня. Толкова щастлив ме прави това. Щастливите мигове с теб са, но рядко са те. Ах, как искам времето да спре. В тези мигове да спре. Само аз зная колко силно те обичам. Само аз знам как боли сърцето, когато се ме наранявало ти. Повече не го прави. Само аз знам колко сълзи текли са от моите очи. В нощите самотни и стават на звезди. Нагоре погледни. Виждаш ги, нали? Само аз знам как намирам сили напред да продължа след поредната разгала с теб. Тук ще ти споделя. Воден съм от силата на любовта. Ако трябва, ще стигна до край на света да докаже, че истинска е тя. Само аз знам колко ти искам до мен. Да целувам твоите очи, които нежно гледат. Само аз знам колко много те обичам. Само аз знам.
Това бяха Стоян Чобанов и Любо Енчев, които така прекрасно ни вкараха в настроението. Виждам как всички затишиха и се отдадоха и на приглушеното осветление и изобщо. Сега искам да ви призова преди втората част, понеже ще имаме още стихове. Някой иска ли да сподели нещо за Боби, за Борислав и да каже какви са му впечатленията от това, което чухте сега? Някой ще каже ли нещо? Дъщеричката? Дъщеричката да се включи? Какво да кажа сега? Да, кажи за татко ти. Смятам, че той сега прокри един талант, който явно не е знал преди това, че има. Рисуването е нещо, което отдавна знае, че може, но сега явно му трябваше муза да започне и да рисува, освен и да пише. И искам да му пожелая да продължи да изразява себе си, защото това е много важно, да изразяваш себе си. Да, наистина това е страхотно. В днешния ден знаете, че много трудно се намира вдъхновение и хъс за правене на нещо по-специално и по-различно от битовото ежедневие. Ето това е големия плюс на хората артисти, на хората на изкуството. Боби вече е един от тях, вече е с трета книга. Така че, освен преди малко чухме, че сърцето му е кристално и е разбито на парчета, ние се надяваме, то се разбива, обаче той го залепва и го слепва и става пак цяло сърце. И освен това, той ми сподели, че е роден на датата на Васил Левски, което по някакъв начин го кара да го чувства близък. И че Боби е за честността, ненавижда лъжата и лицемерието и се бори за един по-справедлив свят. Неговия начин да се бори е поезията и рисуването. Така че, дами и господа, сега продължаваме с втора част от неговата поезия.